B1B Sport TV и на Derby TV. Включваме се пряко от стадион Локомотив в Стара Загора, за където ще ви предадем най-интересния матч от четвъртия кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години между отборите на Берое Стара Загора и цяло в зелен спортен екип и гостите от Ботев Пловдив в жълто и черно. Тази среща е поверена на главен съдия Стефан Гурков от Сливен, първи асистент, неговия съгражданин Станимир Трифонов, втори асистент Христо Стоянов, делегат на Българския футболен съюз Донка Желева от Стара Загора. Домакините от Берое. На вратата с номер 1 Радостин Георгиев, 71 Атанас Йорданов, 26 Георги Маджаров, 15 Виктор Ангелов, 3 Пламен Пенев, 20 Явор Баев, 8 Христомир Иванов, 10 Божидар Пенчев, капитан на отбора, 27 Пламен Крислов, номер 11 Ангел Генчев и 77 Димитър Спасов, наставник Атанас Рибарски. Ботев Пловдив на вратата с номер 99 Милко Баданов. Пред него с номер 6 капитана Мартин Русев. 5 Николай Василев. Номер 18 Атанас Чернев. 11 Стефан Попов. 17 Бисер Бонев. 8 Пламен Цончев. 9 Георги Трифонов. 10 Иво Казаков. 7 Петър Итов. И 11 Венцислав Богданов. Старши треньор на Ботев Петър Пенчев. Очакваме първия серийски сигнал, наистина най-интересният двобой от този кръг на живо в нашия ефир. Току-що прозвуча и той. Двата отбора добре стартираха в това първенство. Отборът на Берое започна с две победи. Ботев с равенство като гост на Лудогорец почиваше и след това разгромил дома. Отново двобой, който наблюдавахте в нашия ефир, състава на Витоша с 5-1. Още няколко интересни мача от този кръг. Да напомня, че в четвъртия кръг ще имате възможност в нашия ефир да наблюдавате и още два мача. Черноморе срещу Царско село и Пирин срещу Левски. Така че всичко най-интересно от четвъртия кръг в елитната група до 19 години в ефира на B1B Sport TV. Резервите на двата отбора, докато все още сме в началото на тази среща, за домакините до треньора Атанас Рибарски са Константин Чулаков, вратар с номер 23, 13 Енрико Митев, 16 Атила Ахмет, 91 Христо Христов, 21 Тони Николов, 28 Пламен Андрей Апостолов и 2 Михаил Стоянов. На този път Петър Пенчев има на разположение петима състезатели и един вратар. Първите няколко мача отборът на Ботев Б група е прекъснато от 15 души, сега е с 16. Резервният вратар Християн Карастойков с номер 23, 14 Благовест Величков, 19 Юсин Касов, 4 Мерт Салим Ахмет и номер 2 Масар Кемил. Добре се познават двата отбора, едва ли има с какво да се изненадат. Със сигурност едни от най-стойностите в нашата елитна юношеска група. За тези от вас, които са пропуснали в първите три кръга нашите най-интересни включвания и преки предавания от елитната група до 19 години, можем да кажем, че отборът на Берое стартира с победа като гост на Царско село в София с 3-1. Във втория кръг старозагорци като домакини победиха убедително Хебър с 4-1. И в третия кръг, отново двобой, който наблюдахте на живо по B1B Sport TV, загубиха от Лудогорец в Разград с 0-3. Ботев, както казах вече, в началото на първенството, при дебюта си, завърши също на гнездо на Орли в Разград с домакините 1-1. След това почиваше, а в третия кръг състава разгроми Витоша с 5-1. Така, извинявам се още веднъж за техническото прекъсване. Надявам се, че всичко ще е наред. Милко Баданов сега вкарва топката в игра след 4 минути игра на стадион Локомотив. Петър Пенчев, определено един от най-амбициозните треньори, също можем да кажем за и наставника Атанас Рибарски. Имах възможност да разговарям и с двамата при гостуването им на Лудогорец в гнездо на Орли. А Рибарски, така със сигурност, е доста гласовит. Надявам се, ще го чуем, ако разбира се е недоволен. Надявам се в тези първи минути, да сега все още не му чуваме така мощния тембър. Но Берое при всички положения ще търси победата. Бе много ядосан той след предишния двобой. Загубата с 0-3 в Лудогорец, където само за около 20-ти минути неговите възпитаници получиха 3 безответни попадения и
определено ни показаха най-доброто, на което са способни. А това е Георги Трифонов с номер 9, който със сигурност ще създава много проблеми. Ето го и другия много добър играч, Бисер Бонев. Възможно за Ботев сега Иво Казаков пропуска. Ето тримата, това е ударното трио на Ботев Пловдив. Трифонов, Бонев и Казаков отлично разиграха тук пред пеналтерията, но удара на Казаков мина на сантиметри покрай вратата на Радостин Георгиев, така че със сигурност трябва да внимават с всички играчи, но най-вече с тези тримата. Много опасни са. Бисер Бонев е човека, който като мотора на Ботев Пловдив, всички топки почти минават през него, канализира действията на своите съборници. Трифонов пък е като питбул, захапва здраво, не се отказва. А Казаков много повъртлив, бърз, рязък демараж, така че труден за пазене. Предполагам, Атанас Рибарски е обърнал внимание на тези играчи. По-внимателен подход към тях. Сега атака на Берое, да видим. До тук добре се развива. Топката отново е фаут. Нищо интересно не сме пропуснали. 7 минути от началото на тази среща между Берое Стара Загора и Ботев Пловдив. 0-0 на стадион Локомотив в Стара Загора. Среща, която наблюдавате на живо в ефира на Биоамби Спорт и Дерби ТВ. Милко Баданов сега, вратаря на Ботев, ще вкара топката в игра. Терена е отлично подготвен. Отслава и двата отбора да покажат най-доброто от себе си, както се води тази битка за Тракия обикновено в FBET лигата. Така я анонсират сблъсъците между Берое и Ботев Пловдив. Сега дълго излетена напред топка, не се справиха тук. По-скоро на сигурност заложи Атанас Чернев, най-високия със сигурност на терена. Играча с номер 18 в жълто и черно. И не рискува и първия глуфудър в полза на домакините от Берое, дясно от вратата на Милко Баданов. Виждате и публика, така се посъбира доста на стадион Локомотив. Имал съм възможност да присъствам на живо. Добро спортно съоръжение. Хубаво центриране на задна града. Чакаше там играч на домакините, но Бисер Бонев бе отново този, който успя да отнеме топката далеч напред към Казаков, сам срещу четирима. И виждате, отново не могат да се справят и четиримата бранители в зелено. Доста рисковано връщане сега, възможност за Ботев и 1-0 за жълто-черните след много груба грешка. Фаулиран бе и при попадението, може би, Иво Казаков. Минутата е 9-та. Ядосват се домакините. Секунди, стотни буквално преди да отбележи попадението, обаче Казаков бе фаулиран. Надявам се да няма нищо сериозно, но казах ви още в самото начало, преди няколко минути при първата опасна контра. Трябва да се внимава много с тези футболисти. Четирима, наистина, предполагам какво ще им чуе главата. Виждам сега реакцията на Атанас Рибарски. На полувремето не ми се иска да съм с облекалната на Берое. Чух какво става на почивката в Разград. Ами строкно справедлив е наставника на Берое. Това беше абсолютна колективна грешка. Цялата отбрана на Берое. Четирима срещу един, така и не успяха да изчистят топката и в крайна сметка Ботев повежда в резултата. Берое Ботев 0-1 след попадението на Иво Казаков в 9-та минута. И вече мисля, че пак нямат, не че до сега имаха друга алтернатива, освен победата домакините, но много по-агресивно очаквам да настъпят и да действат от тук нататък. Сега вратаря Георгиев без проблеми, но всъщност той няма и такава голяма вина за попадението, но цялата отбрана на домакините. Виктор Ангелов сега задържа. Разколебани ми излежат домакините след този гол. Дали ще се възползват сега канарчата от този момент. Попов. Попов.
Георги Трифонов се е изтеглил на заре. Цончев сега също един много бърз играч, като черноработник в средата на терена. Явно набира скоро състава на Ботев. Бисер Бонев, въпреки че е без задържан, успява да се измъкне тук. Сега бързоногия Итов, центриране на ляво, обръща към голмайстора Казаков. Той центрира към Георги Трифонов и тук без проблеми се справиха домакините. Явор Баев бе този, който връща с глава към вратаря Радостин Георгиев. Твърде много време има до края на срещата, така че бюро е, ако покажат най-доброто, на което са способни, със сигурност има шансове за частичен, а и за пълен обрат. Предполагам, подкрепени от феновете тук. Не чукно ми се стори, че има привърженици от Пловдив, така че и двата отбора ще бъдат подкрепени от трибуните. Сега капитана Бождар Пенчев, който единствен в Разград предишния двобой се опитваше да внесе ред в играта на Бероя, но и това не му се получи. Баев отново надясно. Чернев бърза намеса. Тъч този път полза на Ботев. Още по-спокойно сега ще заиграят гостите от града под тепетата. След това ранно попадение няма как да не ги успокои, да им вдъхне допълнително самочувствие. Продължава с тъчовете тук. Поредица, четвърти или пети тъч. Сега високия Чернев силно напред. Виждате каква двойна, тройна битка тук за тази отскочила топка. Много спечелена от жълто-черните. Трифонов обръща към Цончев. Явно ще разгърне надясно атаката. Точно така Итов очаква там. Влиза в наказателното поле. Пас технично. Бонев с пета към голмайстора Казаков. Той обаче прекали тук с индивидуалните действия. И възможност за контратака сега на домакините. Ще успеят да се възползват. Бързо се групират обаче жълто-черните. Чиста игра на бранителя в жълто и черно. И до тук бе атаката. Много хитър пас сега като замисъл към Георги Трифонов. Малко по-дълъг се оказа и той не стартира на време. Той в коридор бе изведен, ако бе набрал скорост, отново ще да има неприятности за вратаря Радостин Георгиев. Сега разиграват в центъра домакините Христомир Иванов към капитана Пенчев и той не е много концентриран в тези първи минути. Сега отнега топката домакините. Добре сменя потоката, посоката на атаката. Тук малко по-силно си поведе капитана Пенчев и топката отново е владение на канарчета. Да видим сега напредва. Цончев ще опита удар. Блокиран. Добър авантаж тук на главния съдия Стефан Гурков. Черния виждате как постепенно целият отбор на Ботев влиза в половината на Бероя. Масирано се предвижват напред. Стефан Попов сега, много Цончев към Бисер Бонев. Той също може да стреля. Ето, прави го с силния си ляв крак. Петнайсет минути от началото на двубоя. Най-интересният от този четвърти кръг в елитната юношеска група до 19 години, който наблюдавате на живо в ефира на B1B Sport TV и Derby TV. Бероя Ботев 0-1 след така хубавото попадение на Иво Казаков в 9-та минута. Темпото не е от най-високите, но и температурите също са високи в Стара Загора, тук на стадион Локомотив. Така че очаквам, може да има и прекъсване около 25-та минута за глътка вода или въздух, както в предишните кръгове правеха главните рефери, по осмотрение, разбира се, и на с съгласуване с делегат на срещата. Повтарям още веднъж. Съдийските наблюдател и делегат на Българския футболен съюз Донка Желева от Стара Загора. Рядко ни се случва да има дамско присъствие при делегатите. Виждаме, че да, и вие наблюдавате, предполагам, скамейката точно в дъното.
където се вижда в момента с топката и Атанас Рибарски крачи нервно около тъч линията. Много емоционален преживяват в боя. Сменена бе топката сега. Може би пък с новата да им провърви на домакините от Берое. Поне на този етап не се очаква така да тръгнат масирано напред. Явно ще изчакват своя шанс. Една от малкото грешки сега на Бисер Бонев. Възможно за домакините и Атанас Йорданов. Надявам се, чувате какво скандират от трибуните. Тракия е наша. Споменах ви вече битката за Тракия между Беро и Ботев. Още една закачка между тези два отбора. Трифонов сега. Не успя да гардира добре топката и му бе изчистена тук. Загуби владението. Георги Маджаров ще изпълни страничното хвърляне. Ами надяваме се всички, че най-интересното в този двобой първа предстои. Повече интересни положения и попадения в двете врати. И най-вече приятен за окото футбол. Има всички предпоставки, но за сега поне така по-предпазлива тактика от страна на домакините, въпреки че изостават в резултата. Трудно ще замине този пас. Много наивен Виктор Ангелов. През трима в жълто-черно няма как да промуши топката там. Бисер Бонев връща назад към Чернев. Той е към капитана Русев, който е също много безкомпромисен и истински лидер на бранителите в жълто и черно. И сега топката стига и до вратаря Милко Баданов. Добра игра тук с глава на капитана Пенчев. Стефан Попов. Изпреварен бе този път. Опит за двойно подаване. Силно изретена топката в централната част, където Чернев няма никаква конкуренция на втория етаж. Като грамотвод обира всички високи топки. Итов сега ще успее ли да открадне топката? Да, към Казаков. Малко по-силно се оказа това двойно подаване. Много опасен футболист, потвърди го вече Иво Казаков с номер 10. Богданов изчака топката, трябваше да тръгне към нея. Възможно за Берое сега. Навлиза в наказателното поле, шут и спасяване с крак, ударът бе на номер 11 Ангел Генчев. Добре се вряза тук в полето на Ботев, стреля в близкия ъгъл, бе покрит добре там Милко Баданов. Първо с крак, след това успее да улови топката. Това е така първата най-сериозна опасност за домакините в тази 20-та минута вече на този двобой. Сега оплете се тук в финтове Пламен Крислов и топката му бе отнета. Цончев много активен, също с голям периметър покривайки в средата на терена за Ботев. Петър Пенчев, виждаме го сега спокоен при това развитие на нещата. Със сигурност ще се опита Берое поне до почивката да възстанови равенството. Сам между двама тук се бори Ангел Генчев. Сирийски сигнал. Нарушение. Полза на домакините. Държи се за главата. Надявам се, че няма нищо. Сериозно? Да, изправя се. И сега виждате почти всички играчи в зелено пред вратата на Димитър Спасов ще изпълни с номер 77 и пред вратата на Ботев. Стена от двама души. Не, този път заучено положение. Бяха подготвени обаче гостите и реагира там добре Николай Василев. Не се получи изненадата на домакините. Аз лично очаквах директно центриране, но
Имат заучена комбинация. Сега отново Атанас Рибарски подава резервната топка. Ето това е Петър Пенчев и скамейката на Ботев Пловдив. Добър финт с тяло, сега отново възможност за Бероя. Пламен Крислов, топката изливаше фаут, но реши да не рискува. Милко Баданов може и доста по-добре да изиграе тази ситуация. Играча с номер 27. Крислов, но не му се получи удара и бе и неточен. Така виждаме леко активиране. Стефан Попов от Ботев е на тревата. Отива при него една главния съдия. Ще се изправи, но не са от тези момчета, които симулират, така че със сигурност имало някакъв сблъсък. Така, сега ще бъде подновена играта с риска топка. Виждате сега и скамейката на Бероя, най-вдясно с сивата фанелка, Атанас Рибарски. Замисля нещо, със сигурност. Круи. Да видим. Ще успеят неговите момчета да го претворят в действие. Баданов. Много хладно кръвно. Тук бе атакуван от двама играчи в зелено. Успя да задържи топката към капитана Русев. Той е към неуморимия Бисер Бонев. Който сега далеч в ляво. Много перспективно обаче да бе това подаване към Венци Богданов. Той дори се отказа и да спринтира. Виждаме, че част от резервите на домакините вече загряват. Със сигурност ще направи промени. Рибарски. Има интересни играчи на резервната скамейка. Сега виждате каква преса на Ботев. В наказателното поле затруднява изнасянето на старозагорци. Крислов наплет, много неточно към Ангел Генчев. Тъч полза на Ботев. Минутата е 23-та. Приполовихме вече първото полувреме. Берое Ботев 0 на 1 след доброто включване на Иво Казаков в 9-та минута, завършило с попадение за гостуващия тим. Сега игра на главички тук, 5 поредни, в крайна сметка си размениха по няколко подаръка и двата отбора. Крислов тръгва, Бонев е до него, задържа топката. Пас в наказателното поле, много лесно се отказа тук от битката. Трифонов сам. Добър пас към Богданов. Ще успее ли? Пресиран тук от двама играчи на Бероя. Излезе добре обаче и вратаря Георгиев, който пък изрита топката му. Тя се оказа доста перспективна за Спасов. И тук обаче неговия колега, пък Милко Баданов, внимаваше и също излезе напред. Ето две така бързи атаки към двете врати. Тук рисковано сега възможност за Бероя. Каква груба грешка е на Милко Баданов. За пореден път така си играе с огъня. Не очакваше може би такъв подарък. Играча с номер 11 Ангел Генчев. На празна врата можеше да копне и пък по друг начин да изигра и да изравни резултата в тази 25-та минута. Виждате го, длъжника до момента на домакините, Ангел Генчев. Със сигурност можеше да бъде герой в този момент, но сега този път мисля, че няма да рискува. Продължава с така, тези техничарски изпълнения Милко Баданов, със сигурност Петър Пенчев. Ще му набия канчето на полувремето, защото не му е за първи път. Хубаво е да копираш големите вратари, но хубаво е, разбира се, да имаш и съответните умения. Итов сега отдясно. Двоен рикошет и аут. Имаха 2-3 положения беройци последните 5-6 минути, така че отбелязваме съживяване в състава на домакините. Баев към Крислов и той се активизира.
Опитват сега по левия фланг да пробият. Ито се е прибрал добре и неточен пас. Няма никой тук от състава на домакините. Без проблеми за Богданов. Чернев към централната част. Трифонов бе затиснат тук, но продължава сега атаката на Ботев. Отново девятката на жълто-черните. Ще успее ли сам? Да, ето виждате как хубаво проби през двама, но добър шпагат, чист на защитник на Берое. Добър пробив на Трифонов, но точно когато трябваше да центрира, се забави. Опасността бе предотвратена. Здрава битка там до флагчето за изпълнение на ъгъл в удар. В крайна сметка топка за гостите. Сега главният съдия се насочи към центъра. Там лежи играч на Берое. Виждате и част от публиката на Старозагорци, която аплодира. Ето, наложи се и влизането на медицинско лице. Не виждам кой е играча. Мисля, че е Пламен Пенев с номер 3. В областта на бедрото, доколкото успявам да фиксирам от тук, отново най-ефикасното средство в такива случаи е замразяването. Точно така, Пенев с номер 3. А тук се възползваха и двата отбора. Без да спира играта. Ето много удачен вариант да си починат малко. А виждаме, че и делегата сега на Българския футболен съюз Донка Желева говори нещо с... Ето е на вашите екрани. С част от играчите на Ботев може би да бъдат по-внимателни в единоборствата. Петър Пенчев същото, на същото мнение. Няма нищо сериозно. Ще продължи играта Пенев. Ще се включи, но естествено трябва да внимават най-вече ферплей и уважение между двата отбора. Сега ще бъде подновена с тъча за Ботев. Срещата точно така. Вече навлизаме в 29-та минута на двубоя. Берое Ботев 0-1. Не можем да кажем, че някой от двата отбора има териториално надмощие или предимство, но със сигурност опасни са контрите на жълто-черните. Берое с постепенно нападение се стреми да застраши вратата на съперника. Имаха един подарък от вратаря Баданов, пропилян от Ангел Генчев. И още също така две ситуации, при които се намеси Баданов. Един път топката мина в страни. И в началото също така припомням още една много хубава триходова бърза контра на канарчета между ударното им трио, Трифонов, Казаков, Бонев. Сега отново девятката затруднява централния защитник на Берое и той е принуден да изчисти в корнер. Бисер Бонев така в лек тръс се насочва. Да я вземе. Щатният изпълнител на статични положения за жълто-черните. Отляво на вратата на Радостин Георгиев. Разминаха се там куп от играчи. Цончев може би е най-бърз, ще стигне от топката. Да, успя между двама в зелено да я задържи. Атака на домакините сега. По левия фланг. Сончев се опитва да блокира.
Итов също закъсня, като че ли имаше игра с ръка, добър авантаж. Центриране, висока топка, Баданов там без проблеми, но малко опасно тръгна с крака и бутоните напред и мисля, че контузия нападателя на Беро е. Може би сега трябва да бъде спряна играта. Това показват и от скамейката на Бероя. Първият асистент сега реагира. Станимир Трифонов и може би се наложи отново на места на медицинско лице. Пред вратата на Ботев. Да, добре скочи Милко Баданов, но не бе задължително да тръгва с кръка напред, но и това се случва в игрова ситуация. Не видяхме, но явно се е изправил нападателя на Бероя. Още една грешка, елементарна тук на Виктор Ангелов. Голмайстора Казаков сега с пета към Бисер Бонев. Много технично опита се Фалцово да обърне топката в горния ляв ъгъл. Тук добре, че защитник блокира. Бе излязъл напред вратаря Георгиев и много можеше да има неприятности. Отново Казаков. Срещу двама се бори там. Добре гардира. Успя да запази топката. Центриране. Удар с глава и не успя да я насочи този път. Мисля, че бе Богданов. Продължава атаката на канарчета. Бисер Бонев. Попов. Дори Чернев се е включил сега в атаката. Богданов. Много дребно там се развиха действията и този път нарушение на Стефан Попов срещу Ангел Генчев. Не случая бе Христомир Иванов. Пламен Пенев сега силно наляво. И много неточен пас, без коментар. Със сигурност няма да бързат жълточерните. Твърде е рано забавяне още, но всяка секунда е ценна. Отново доста рисковано отиграване на Милко Баданов. Видяхме как се засили Петър Пенчев към него. Да, предположих вече какво го очаква на полувремето, но продължава да доста лежерно да се отнася към тези върнати към него топки. Явно има самочувствието, че играе добре с крака, но видяхме какво стана преди малко. Бероя владеят сега в тяхната половина. Пас към Креслов, неточен. Грешка и на Ботев. Позачестиха тук неточните действия и двата отбора. Доста грешни подавания. Спасов. Капитана Пенчев и той се опитва. Но не вижда някаква перспектива. Няма свободни негови съиграчи. Виждате как избутаха съперника пловдивчани. Баев не се разбраха с своя съборник. Тръгна да подава, след това се спря, отново тръгна и крайна сметка поне тъч за домакините. Добре се справи тук Христомир Иванов. Толка към Ангел Генчев, капитана Русев там едва ли ще му позволи нещо сериозно да направи. С тяло добре застана. Имаше рамо в рамо тук с блъсък. 35 минути от началото на тази среща, която наблюдавате на живо в ефира на Билан Би Спорт ТВ и Дерби ТВ. Бероя Ботев 0-1 след попадението на Иво Казаков в 9-та минута на този матч. Вратаря сега на гостите Баданов, силно напред. Втората топка бе овладяна от домакините. Генчев този път успя да се измъкне от капитана Русев. Добре комбинира. И тук в последния момент намеса на защитника в жълто и черно. Пореден глухудар за Бероя.
Този път отляво. На канарчета, да видим кой ще го изпълни. С капитана Божидар Пенчев и шестима виждам в наказателното поле в зелени екипи. Може би късо изпълнение сега. Спасов. Не, Спасов ще изпълни. Такова явно е указанието на Рибарски. Почти целият обор на Ботев е в собственото си поле. Центриране към първа града. Добре е върна топката назад. Но нямаше кой да отиграе тази ситуация. Явно заучено положение е това на първа града. С глава е повдига. Но може би при някои следващи опити да им се получи на старозагорци. Много Баданов шутира напред. Баев печели тази топка. Опасно влезе Баев, да, в краката на съперника. Стефан Попов е на земята. Да, опита се да играе за топката, но закачи и крака на съперника. Чернев ще изпълни. Капитана Русев. Така, преса виждаме сега от страна на Бероя. Ето тя дава ефект. От нека топката Крислов. Центриране към точката за дуспата. Без проблеми за капитана Русев там. Отново Пламен Крислов. Второ центриране към Спасов. И Итов е този, който изчиства напред. Бърза Рибарски. Виждате как подава веднага на своите момчета топката. А и Петър Пенчев вече е поизлязал от зоната за треньорите. Бисер Бонев сега открадна топката. Много добро заставане и хубав опит за подаване към Трифонов. Отново можеше да се измъкне тук опасно. Ново нарушение. Сега можеше и да получи жълт картон играча на Берой, тъй като бе заставал точно пред топката и пречеше да се изпълни статичното положение. Богданов сам срещу трима играчи на Берой, които с дружни усилия си пак се справиха. И можеше и доста по-добре да продължат тук, но поне спасиха ъгловия удар, само странично хвърляне за Ботев. Задържан за фанелката бе Трифонов, тук бягна това от главния съдия. Василев спечели въздушния сблъсък, но бе изпреварен сега от бързоногият Атанас Йорданов. Чернев, добре пласиран тук. Последна преграда бе пред Ангел Генчев и отново ъглов удар за домакините. Сега главният съдия Стефан Гурков привика при себе си Стефан Попов. Преди малко забелязах, че като че ли отговори на реплики от трибуните. Знаете обикновено какво следва след такъв разговор. Сега му се размина. Отново нестандартно изпълнение, ниско по земята. Не довери до нищо. Тъж за старозагорци. Атанас Йорданов отново ще изпълни. Ами ни всичко е темпото, да, не можем да... Надяваме се през второто по време, когато така спаднат температурите, да видим малко по-бърза игра. Сега добра техника там. Центриране, но няма никой в зелено. Крислов възможност да шутира, забави се надясно към Баев, който отново ще върне топката в наказателното поле. Прекалено технично се опита да играе с пета Ангел Генчев. Още по-упростени действия.
но по-сигурни и резултатът е нулев. По-малко от 5 минути до края на това първо полувреме. Ботев продължава да води на стадион Локомотив срещу домакините от Бероя с попадението на Иво Казаков в 9-та минута. Трифонов печели първата топка. Сега възможност за Богданов, който като че ли можеше да се откъсне сам. Да, виждам, сега не е доволен и Петър Пенчев, така че сигурно предстоят интересни разбори и двете са влекални. Тъч след тъч, леко полека се приближават играчите на Берое към наказателното поле на съперника. Спасов остана под топката. Трифонов сега не точно искаше да върне назад към Бисер Бонев. Създава предпоставки за атака на Берое. Отново Спасов. Към капитана Пенчев. Задържа. Йорданов. Центриране. По-скоро, може би, като удар се оказа. Това доста опасно. И коварно топката тупна пред вратаря на канарчета. Но той се справи. Имаше едно-две спирания на играта, така че може и да даде някакво продължение главния арбитър. Отново Трифонов печели първата топка, но тя попадна право в стража на домакините Радостин Георгиев. Високо скача капитана на канарчета. Печели един отборство. Сега отново внимателен. Генчев се опита с едно докосване да го неутрализира. Баев хвърля. Нарушение за срещу гостуващия тим. Чернев отново напред. Виждате, нескопосана изява тук. И то няколко поред. Дали от напрежението или едва ли, предполагам, от прекомерно желание, може би, се получават някои комични сблъсъци. Много неточен пас сега и на играч на Ботев. Сърди се голмайстора Казаков. Ами накъса се играта тук последните минути. Започва поредна атака на Берое сега и отново. Пас без коментар. Отново си играе с нервите на съдията Милко Баданов. Да, добре, гардира топката Георги Маджаров и необезпокоян стража на домакините лови. Вече се наблизаме и в 45-та, последна минута на първото полувреме. Генчев и този път Русев връхлетя буквално и изчисти. Така че най-вероятно това ще бъде последната възможност за Бероя през това първо полувреме да застраша вратата на жълто-черните. Не видях дали Аглов или тъч до флагчето буквално. Христомир Иванов. Далечен шут на капитана Бождар Пенчев. Страни от целта, но трябва да се пробват такива удари от средна и далечна дистанция. По-голяма вероятност има да стигна до попадение. Мисля, че изтича вече редовното време, да видим дали ще има продължение или главно сега ще фиксира. Края на тази първа част.
погледна си часовника и в този момент, да, чуваме последния сирийски сигнал на Стефан Гурков от Сливен. Така отборите на Берое, Стара Загора и Ботев Пловдив се оттеглят на почивка при резултат 0-1 след попадение до Казаков в 9-та минута срещу от 4-тия кръг на елитната юношеска група до 19 години, която наблюдавате в ефира на Биоамби Спорт ТВ и Дерби ТВ. След кратко прекъсване ще се върнем на стадион Локомотив и за второто по време на този двубой.